Юртов лагер наедно. Уют, спокойствие и хармония с природата. Тук комфортът среща приключението. В непосредствена близост до исторически парк, само на 3 км, в село Неофит Рилски се намира юртов лагер наедно. Единствен по рода си в България, лагерът от 20 юрти предлага природосъобразно настаняване сред зеленината на Млада гора. Може да изберете юрта за 4, 6 или 8 човека, като в селището от юрти могат да се настанят общо 143 души. Всяка юрта е изградена и обзаведена с естествени материали. Лагерът разполага с стационарни душове и санитарни възли, зона за хранене и традиционна пещ, 2 големи огнища за лагерен огън под звездите, електричество, Wi-Fi и отопление с конвекторни тела през зимата, удобни легла с спално бельо и топли завивки, вкусна натурална храна по традиционни български рецепти. Юртите са отлична база за тематични детски и младежки лагери, ученически екскурзии, зелени училища, тимбилдинг събития и семейни уикенди. Осигуряваме пълноценна почивка и много приключения, свързани с българската история и обичаи. Тук историите за миналото оживяват под нощното небе. Допълнителни активности. Полигон за гражданско и военно обучение, стрелба с лък и хвърляне на брадви, стрелба и обучение с Airsoft реплики на огнестрелни оръжия, уроци по оцеляване, кулинарни работилници, игрище за мини-футбол и волейбол. Юртов лагер наедно, Неофит Рилски.